Легендата за майстор Манол и неговата любима. Преди векове, когато започнали да градят големия мост над Струма, майсторите се изправили пред необяснимо препятствие. Каквото са градели през деня, реката го събаляла през нощта. Сякаш водата не искала да бъде укротена, а градежът нямал душа, която да го държи. Майсторите, водени от майстор Манол, решили, че трябва да се направи курбан да се вгради сянката или самият човек, който пръв дойде на обекта на следващата сутрин, за да остане мостът здрав за векове. Трагичният избор. Тримата братя майстори се заклели да не казват на жените си, за да бъде съдбата справедлива. Но двамата по-големи братя нарушили клетвата и предупредили съпругите си да закъснеят. Единствено Манол останал верен на думата си. На сутринта, още с зората, се задала неговата млада жена Струма невяста. Тя бързала да донесе топла храна на мъжа си и да го нагледа, докато кърми малкото им дете. Когато е видял, сърцето на Манол се свило, но той не могъл да престъпи думата си пред градежа. Вграждането. Майсторите започнали да я зазиждат в основите на моста. Тя ги молела за милост, мислейки, че се шегуват, но скоро разбрала страшната истина. Единствената и молба била да оставят гърдите й открити, за да може да накърми ружбата си за последен път. Да оставят очите й свободни, за да вижда детето си, когато го носят край моста. Преданието разказва, че дълго време след това от камъните на моста капела гяла течност, наподобяваща мляко, а духът на невястата пазел моста от прииждащите води на реката. Днес Кадин мост все още стои гордо над река Струма и е един от най-красивите архитектурни паметници от онова време.